фолклорна усмивка. Град Неделино е известно със своя неделенски двуглас. Той е уникална проява на песената традиция в Родопите. А тази година Неделино за пореден път показа, че целите на фестивала са постигнати, а именно възраждането на народно песенните традиции в общината, запазване и популяризиране на неделинския двуглас у нас и по света. И не на последно място, предоставяне на възможност на всички дарови деца да изявят своя талант в изпълнителското изкуство – песено, инструментално и танцово. Фолклорна усмивка. Казвам се Симона Баковска, от село Яковица съм и днес изпълних песните Малина стара майчица и Абрионача Камъкна. Здравейте, аз съм Радостин от село Дрангово и изпълних Родопска сюита. Здравейте, казвам се Пламена Манолова, от село Дрангово съм. Представям Народно читалище Васил Левски 1952 и днес изпълних песните Възпела е пиле Чоран Гарван и Еднъж да дойде пролете. За първи път ли сте на фестивал в Неделино? Да. Да. Ами аз и миналата година също участвах и тази година също реших да бъда тук. Какво ти прави впечатление от миналата година и тази на този фестивал? Впечатлението ти от него? Ами много ми харесва тук всичко. Сцената е много хубава и участниците също. Какво ви доведе да са за първи път тук на сцената на Неделино? Ами, доведе ни това, че тук е, как да обясня, не мога да го обясня с думи. Тук е мястото, на което може да се съберем и да покажем какво можем. Защо решихте да се занимавате с музика, респективно музика от вашия край, родопския? Ами, музиката много ми харесва и за това реших да се занимавам. Музиката е средството, с което мога да изразя чувствата си и аз още от малък се занимавам с музика и така. И просто удоволствието, когато пеете и танцувате и свирите, е невероятно. Ами, занимавам се с народно пеене, защото това са най-хубавите родопски песни. В тях има много вяра, надежда, благодарност и те ни учат на много. Представим поредните участници в фестивал в Неделино. Здравейте, да ни кажете как се казвате, откъде сте? Ние сме фолклорна група Георги Фершелов от читалище Пробуда 1896, село Горски извор, община Димитровград. Какво ви доведе тук на фестивал в Неделино и защо сте тук? Ние сме почти редовни участници в фестивала. Имаме печелени златни медали, сребърни медали. Сега идваме заедно с танцов състав, много добър. Нас наводи любовта към народната музика, към творчеството
и ние изпълняваме всякакви песни. И автентични, и малко модерни, и песни, които харесват нашите внуци и нашите деца. Всичко изпълняваме. Разбирам, че не сте за първи път тук на фестивал в Неделино. Какво ви прави разлика между предните участия и сегашното ви? Фестивал винаги тук е добре уреден, организиран е както трябва и разнообразна музика има. Тук темата е за двогласното пеене. Ние също имаме песни двогласни, но просто така избравяме. Малко сме усъкатени като състав от пандемията. И това не попречи да пеем двогласни песни. Защото някои от тези, дето изпълняваха съответно първи, втори глас, липсват. Но желанието ни беше голямо да дойдем и затова дойдем и представим се сравнително добре. Не казваме най-добре, добре се представим. Ние сме танцов състав Извор, село Горски Извор. Представихме хората Ширто и Щерколювата. Нашия състав съществува вече 10 години и ние също много сме радостни, че сме тук за втори път. За втори път? Какво ви прави разлика от предното ви участие и сега? Сега организацията е много, много по-добра. Няма да кажа точно в какво, но наистина е много, много по-добра организацията. Също така, участието на чужди състави, бяхме впечатлени с нощи, много, много ни хареса наистина. Като цяло можем да кажем, че този фестивал се превръща в един от водещите фестивали в България? Определено. Определено, абсолютно. Защото от година на година той става все по-голям с международно участие и наистина това е превъзходно. Много добре. Остана единствения в Родопите да се провежда? Да, за съжаление. Би трябвало да има повече. Нали, дори не само веднъж в годината, дори два пъти в годината, може би. Виждам, че вашия състав е спойка между опита и младостта. Точно така. Даже искам награда за най-възрастен участник, като танцор. Вие ли? Да. Не бе казал. Да, аз съм на 69. Добре. На 69. Живе и здраво бъдете. Я да питам едно от малите поколения. Не се притеснявай, как се казваш? Звати Нела. Какво ти харесва, да танцуваш или? Ами, по принцип, всякакви хора. Със цял с тях. А другите? Как се казваш ти? Евгения. Жени, може ли така? Примерно е. Жени, какво ти харесва? Защо ти харесват народните танци? Ами, като цяло музиката, народните носи, стъпките, абсолютно всичко. Представим поредните участници в фестивала в град Неделино. Добър ден, здравейте! Как се казвате? Откъде сте? Ами, ние сме детска фолклорна формация Орфееви звуци от град Смолян, читалище Христо Ботев. Това е нашия певец и съпровод Димитър Дърмонев. За първи път сте на фестивала в Неделино? С тази група, да. За първи път. А вие, предполагам, не за първи път? Не за първи път. Какво ви прави впечатление тази годишното издание на фестивала? Еми, много повече хора има участници, защото аз съм и участвала с ансамбъл Родопа. Работа там. С читалището с той на Кабагайди съм участвала. Но тази година има страшно много хора. Страшно много. За разлика от другите години, прави ми впечатление, че сцената много добре е уредена. Отзад този фон е страхотен.
Изобщо тази година е по-добре от всякога. Вие като родопчани, как се чувствате от дома тук? Аз се чувствам прекрасно. 36 години пътувам с Смолен, София, работя и с големите български гласове, но ето не оставам в София. Оставам в Родопа планина, защото не само че зарежда, тя е една от най-прекрасните планини. Тук се чувствам най-добре в собствени води. Аз искам да поздравя организаторите и лично вас, че направихте тази възможност да дойдете и да снимате всичко, защото наистина нещата от ден на ден стават по-неприятни за изкуството, за културата. А това, че сте тук и че искате да покажете, че ето връщат се и обичаите, и хората в по-малките населени места, е прекрасно. Благодарим ви. Ние сме от Хвойна, село Хвойна, община Чепеларе. Казвам се Димитър Севаков, ръководител на групата. Какво представихте днес? Днес представихме две песни автентични. Венчова Калкаматън и Гора се вива, развива. За кой път сте на фестивала в Неделино? За шести път. Какво ви прави впечатление тази годишното издание? Ми прави ни впечатление, както и другите издания, че всичко е добре организирано и много хубаво изглежда, и зато и всяка година сме посетители, деца вика. Малко повече ни разкажете за вашата фолклорна група. И нашата фолклорна група пее от 12 години. И постоянно сме на репетиции, така да не губим, как се казваше, треник, да не губим треник. И така, караме. Предполагам, че имате доста участие в международни и всякакви фестивали и награди. Да, имаме много международни участия и почти всички награди, слава Богу, с златни медали. Кой ти купи до серио на кръщено ти го? Андреева от град Хасково с вокален педагог Иван Катопузова. Здравейте, аз съм Адриана Веселинова Андреева от град Хасково с вокален педагог Иван Катопузова. Така, разбирам, че сте сестри и бяхте много прекрасни на сцената. За първи път ли сте на фестивал в Неделино? За втори. А какво ви направи впечатление в сравнение с предни години, тази годишното издание? Ами, миналата година бяхме и сутринта, ние сме следобед и има много повече хора от миналата година, което е много по-добре и така могат да видят това, което сме постигнали. Твоето мнение? Аз съм на същото мнение. Определено има много повече хора и хората се радват да видят млади хора, изпълнявайки народни песни. Защо решите да се занимавате именно с народно творчество? Да оставя ни огромно удоволствие. По този начин се почувстваме супер отпуснати и прекрасно е просто. Дядо ни също така много обича народната музика, специално го поздравяваме и като аз главно покрай сестра ми, защото тя първоначално почна и след това аз я последвах и главно и заради дядо до някоя степен. Да пия, да се напия, де Бойко, банано да си. Сме вокална група от школата за народно пеене Зора Зорничка в град Хасково към народно читалище Зора 1982. Това не е втора година, където миналата година спечелихме множество престижни награди
където децата бяха много щастливи, съответно и аз. Да се надявам, че тази година пак ще имаме награди. А какво е усещането да пеете на такъв фестивал? Предполагам, че не вие първи, в който участвате, и виждате ли разлика в сравнение с първото участие в тази годишното издание на фестивала? Разликата е в това, че аз най-напред от моя професионална гледна точка виждам децата пораснали, израснали в народното пеене. Пеят много по-усъвършенствено песните от различните фолклорни области. Много радушна публика има тук, хората са много радушни. Посрещането навсякъде е уникално. Както миналата година, така и тази година. Журито пак е едно прекрасно професионално жури. Колеги доказали си в областта на народната музика. Така че за нас това е един щастлив и предполагам запомнящ ден, както за мен, така и за децата. Фолклорна усмивка. В краят на фестивала удовлетворението беше за всички участници, гости и организатори. Господин Хилов, оценката ви до момента, всичко това, което се случи през тези три дни тук в Неделино? Аз мисля, че оценката е от най-високо ниво, тъй като три дни Неделино беше изпъстрено от песни, танци, багри и всичко, което очаквахме, се случва, така че удовлетворен съм от свършеното и от това, което видях на сцената. Огромен брой чуждестранно участие. Да, всички чуждестранни групи, които бяха заявили предварително участие, успяха да дойдат. На ниво са, хората са впечатлени от това, което видяха, и се радваме на екзотиката, която допринесаха за фестивала. Имах възможност да разговарям с участници и с международно участие, разбира се, и българи. Всички останаха очаровани от организацията и се питат как за толкова кратко време сте успели да направите тази организация, че всичко да върви безупречно и по график на този фестивал. Тук е място и аз да благодаря на екипа, който си седи зад мен, за хората, които са ангажирани пряко с организационната дейност, на органите на реда, които създадаха така необходимата среда за провеждането му, без да има предпоставки за нарушаване на обществения ред. И все пак ние го правим за 21 път и имаме необходимия опит и рутина. Като изключваме този проблем, който ме споменахте преди няколко дни, имам предвид леговата база, има ли нещо още, което надграждате в организацията на този фестивал? Вижте, всяка година ние правим анализи и си извеждаме изводите, така че фестивалът всяка година е надграждан, затова и международното участие тази година от различни континенти, не само от балкански и европейски държави, ние имаме представители от Америка, от Азия, така че ние си правим своите поуки, виждаме грешките, които ни съпътстват с мероприятията, които са пряко ангажирани в дейностите по неговото провеждане. Така че фестивала е жив, фестивала всяка година търпи изменения и надграждане и се надявам в позитивна посока. Какво можем да очакваме за следващия 22-я? Ами 22-я по същество трябва да бъде по-силен от 21-я, така че очаквайте нови изненади, и от утрешния ден започваме да работим за 22-то издание, така че се надявам за още по-силни празнични дни, които да съпътстват мероприятията по 22-то му издание. Вие лично чувствате ли се уморен след тези три дни? Не, вижте, тя умората ще се почувства вече след финала на фестивала и след неговото приключване. Имам предвид, че бяхте неотлъчно и неотлъчно тук до участниците, наблюдавахте отблизо фестивала, какво се случва? Умора има, той не може да няма умора, но пък дейността, живота, който кипи в Неделино, ни дава сили и увереност, ще правим правилни неща и позитивни, и ни дава сили, за да се справим с всичко, което е през трите фестивални дни. За пореден път доказахте, че Неделино може да се каже, че е център на родопите през тези дни, не само в този фестивал. Нашия фестивал има необходимия заряд и енергия, и аз не случайно много пъти съм казвал, че след като Роженския събор не съществува в вида си, в който беше, Неделинският стана най-силният в южната част на страната. Това го споделят и официалните гости, и колегите кметове на съседни общини, като така поздравленията и похвалите, които получаваме, са оценка за свършеното. И последни думи, какво бихте пожелали на всички участници, на вашия екип, респективно на нашите зрители? На всички участници, самодейци, индивидуални изпълнители, групови и танцови формации, искам да благодаря, че за поредна година
подадаха своите заявки и бяха част от нашия фолклорен фестивал, тъй като ние имаме гости от Монтана до Сандански и покриваме целия период. Цяла България. От цяла България. Надявам се до година също да запазим интереса от тяхна страна. От страна на международните групи, от Македония, например, имаме за 14-ти път пореден идва тук и още от сега подават заявка за 15-ти юбилеен и искат призова грамота за най-дълго участие в нашите фестивали и в нашите празници. Така че благодарности към всички, които са ангажирани с мероприятието, които го изпълват с колорит, с багри, с танци, с песни и които носят славата неделно по всички краища на страната и света. Очаквам ви до година отново, очаквам всички отново и вас, и екипа, и всички пак да бъдем съпричастни и да споделите нашето гостоприемство и нашата радост. 21-то издание на Националния фестивал за двугласно пеене и народна песен вече е в историята. Но след него всички си пожелаха следващата година събитието да стане още по-запомнещо се. Фолклорна усмивка.